Здравейте, приятели, с вас съм аз, Веселинчо Пинчо. Днес ще играем една много готина игра в Roblox на име Painting. Нека започваме. В началото ни дават избор, кой да изберем. Аз винаги избирам или Skytera, или Subspacer, но този път ще избера Skytera. Примерно, да мога който щеш. Ето, това съм аз и мога какво ли не да правим. За да започнем игра, идваме до този човек с Player. Hey kids, има Head of Battle, ние се съглашаваме. То пише Alright. Аз съм beginner, не съм още кой знае колко добър. И се джойнвам в рандом игра. Да. Добре. Още ли е? По-бързо! О! Тук разбира се взимам скайта. Готово! Към. Ето кой? Не. Искам да отида при ни орица. Да ги цепа. И така мога да ги цепа. И имаме такива сили. Дет не знам какво. Както имаме такъв бластър. С тях с него стрелям, но нека започваме игра. Така, да изберем карта. Къде ще играем? Ето тин кои са и кан, теди какво си там беше. Не знам. От всички карти какво е Litterburgs? Нема, Rocket Arena. Мисля, че е готино. Да, Rocket Arena е по-готино. Да, започваме. Опоненти. Аз съм червен ли или съм кой? Аха, аз съм син. Добре. Готино. Само лески, никой друг. При нас има Subspacer. Аз съм Skyta. Пише Ready. Скачам. И започвам. Некой вече умря. Ние трябва да бием 20 човека. Мен Subspacer вече ме цепи. Пак ме изцепи. Съж го. Не? Нали? Не. Умрех. Нека в Зак, какво е? Нека в бумбоксер, Нелкомер. Скачам и тръгвам. Сега сме в лоша позиция, че не бием. Но малко по малко започваме. Пушка! Нямам патрони! О, някой сцепи! Как? Охо! Нещо направих някакъв бъг. Чакай. Как се измъкна? Чакайте! Уй! Най-накрая. Видях. Subspacer! Нали? Мога да се допусна супер, но ме убих. Subspacer ме уби. Това е доста готин, аз после ще го взема следващата игра.
Кой къде е? Аз искам да го пробвам. Не, аз не можах да го оцеля. Искам онзи там горе да убия. Ей, бомбоксър. Опа, пак. Не! Не мога да взема Subspace. Да, можах. Нямам Subspace. Аха, това е интересно. Слагам една мина. Още една. И малко даш. После гръшвам. Мен ме бият сериозно. Благодаря на некой. Това е готово. Малко даш. Бомби. Свършихме. Май не мисля, че ще бием. Да, ние не бихме. Това е овертайм. Овертайм. Ура, овертайм. Бийте, хора, бийте. Не бием. А те през цялото време тук ли се биха, бе? Бързо. Малко бомби. Не можах. Но този път дефит. Усещам. Хамер. Мискайка, не знам. Умирам! Там видим. Супер бърз! Не. Не, убиват ме. Да, дефитнахме. Не можахме да бием. Да. Can't hit that you see, can't see. Не знам аз какво означава това. Къде е онзи човек? Искам да го... не. Добре, следващата карта. It's time for an all round. Check out the map. Ми. Банланд е хубаво. Банланд е. Underground не ми хареса кой знае колко. Айран. Добре, аз пак съм цените. И съм си скайта. 13X.
Какво означаваш? Не знам. Някой да използва Subspacer, моля. Моля, май гледам един да го използва. Ready. Готово. Capture the point. Много къв. Аз съм готова по-бързо. Скачам. Цепа. И се започва. Subspacer! Мали. Ние тук владеем. Леко. Не знам кой цепа, изобщо не знам. Не можах да го оцеля то! Кой е то? Косайт. То не може да се бие иначе. Скок. Още един скайт. Subspace! Не! Тия ни отрепаха. Като по там? То го убихме. Така. Стан невидим и ултрабърз. Бомбоксъра нещо направи. Не можах да оцеля един! Какъв е тоя? Коцани, какъв си ти? Що? Нашлем по девето. Отрепах ни. Бате, умираме! Умираме, хора! Някой да отиде към центъра. Да. Но на някой друг. Искам Subspacer да съм. Yes! Е, това иска. Леко. Там по-добре. Леко. Добре, как не съм фърлил това нещо? То скайта ме вече раздразни малко. Кажете ми как да бием некъв с... Да, аз умрях от собствената си... Такова. От собствения си... Как да се вика? От собственото си ability, бе. Овертайм, бе. Али, то става, то е... Примари. Добре, този микрофон много ми пречи.
Него. Дефитнахме отново! Защо? Игра, защо си толкова смотана? Моля ти се, кажи. А бомбоксър хубав ли е, ли? Толкова е. Шурикен. Рокета бомбе. Не знам биографта дали же е хубав, но... Нема, аз с кайтър ще използвам. Джамп. Малко да подцепим. Добре, последна игра ще ви слушам, че вече става много дълго видеото. Виж го гледате 3 часа. И код картите. Тази не знам, много ме кефи. Как се казва там, не я виждам. Катердуст Капитал. Да си името. Добре, аз съм от червени. Реди? Yes. Не, къде отидох? Под земята? What the heck? Това се ме дърпа. Айде. Сега ще помагам много. Некъв удар, некъв убих и мен също ме убих. Добре, червените започват, сините пак побеждават. Аз съм червен, не е друго. Цепа! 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 Не мога! Леко! Лекичко! Не, леко! Сега съм... Добре, ставам да видим. Не! Топа режима ми... мисли друго. Не мога. Тия камъни ме... Добре, мисля, че този път ще бием. Да. 100%. Как губих тоя? Как губих? Мали, как губих? Ще бием този път. Сигурен съм. Давай. Ще мога. Я живея. Сигурен съм. Ще направя отстрани да гледам. Сега направо ги нападаме. Сменям режима.
Направо отивам при тях. Айде! Айде, то Банхамера го... Не, също ме убиха. Банхамера го биха. Доста. Хол, каньон. Айде, овертайма. Те няма шанс. Ставам супер бърз. Айде, Виктор. Yes, бро! Yes! Click to continue. Аз колко демидж нанесох? 0 хелта ми дадоха. 116. Зато искам да убия този човек. Някакъв. Значи, цепам. Мале, нанесохме му 1000 и нещо кръв. Почти. Добре, айде започваме. Кой експеримент for this neo match? Lose experience, нещо си или какво си. Добре, Space, не знам, то всичко ми харесва, аз това ще избера. Show house up on device, седи какво си, не знам какво там пише. Добре. За този отбор. Къщ съм? Не съм син. Само Левски. Да, пък съм червен. Нищо. Ще бием. Няколко човека. Има още ни. Но не, айде. Скачам. Аз не видях този човек, че ме... ние трябва да се убиваме, Тук не съм аз, тук съм снайпер, съм. Само снайпер. Не. Леко. Даме. Ние отива. Убиха ме, да, този път байсените ще бият. Усещам го. И то доста. Аз имам само 150 кръв, Subspace има 300 и нещо. Добре, ставам невидим и супер бърз. Айде телепортация.
Леко. Кръвта ми отива. Опа. Цеп. Цепене. Ела бе, сладурче. Не. Не. Леко. Убих. Ние трябва да убием още 12 човека. Дано и това да падне. Кустоми. Вече не ми се търпи. Как така ни убиват? Дефит. Ама разбира се. Разбира се, там. Dusty servers. 9. Добре, малко го потрепа. Добре, следваща. Това вече е последно. Малко се увлякох. Това вече е последно. Roblox, Logran, не знам какво е това. Ландромат. Не знам точно какво е хубаво. Това иска. Roblox, Ландрома. Не мога да кажа. Добре, тази пак карта исках, нали? Син съм. Само лески! Леко. Да, убиха ме, разбира се. Стига де, защо само те трябва да побеждават? Тупа вече... Стига! Тупа вече толкова трябва да ни... Леко. Кой ме шибе? Кой ме шибе? Стих се. Също го шиба. Опа, наравно сме.
подкрепа. Тя скоро ще има 6-7. 6-7. Мали, нищо не правим. Ма какъв е тоя? Нали съм за бегинери, за нормални хора, че тупа вече. Така. Морално помагам, морално помагам, аз постанах на видео. Не трябваше да го правя, не трябваше. Морално помагам! Морално! Е, това май ще бием, не знам, усещам, че ще бием. Вече не. Давай хора, давай! Бате, побързо! Не, няма да бием. Усещам, не. Оф, стига бе, бате! Добре, какъв е то убийство толкова? Добре, зоната е в нашите ръце. Благодаря на това направи щит, който умре. Виктори, давай! Хайде бе! Yes! Yes, Виктори! Охо, мале! Виктори! Как така? Това е възможно. Can't hit what you say, can't see. Добре, ай. Приятели, с вас съм аз бил Веселин Шпинчо, извинете, че малко станах, просто нещо мисля. Аз съм аз бил Веселин Шпинчо, ако ви харесва, пуснете по един лайк и се абонирайте. Чао!